Никога не се отказвайте, съветва политикът спечелил и загубил безброй битки. Това ще остане в историята, сигурен съм, защото аз лично ще го впиша там. Твърди скромно Чърчил, който през дългия си живот изпуши 60 000 пури и спи несметно количество уиски, джин, бренди, вино и изяде невъобразимо количество свинско печено. Човекът, който спечели Нобелова награда за литература, а не за мир, въпреки че и двете му прилягат. Същият, който намери за голямо превъзходство факта, че на старини се е получил от грешките, направени на младини. В тази книга ще откриете афоризми и анекдоти на Уинстън Чърчил, както в оригинал на английски, така и преведени на български. Сега ще ви прочета и някои от афоризмите и анекдотите. Винаги съм готов да се уча, макар че не винаги ми харесва да ме учат. Не мога да се преструвам, че съм безпристрастен по отношение на цветовете. Аз се опивам от ярките багри и ми е искрено мъчно за бедните кафяви тонове. Някои хора не обичат много да се церемонят, но все пак, когато трябва да убиеш някого, не ти струва нищо да бъдеш учтив. За щастие животът не е толкова лесен, както изглежда. Иначе щяхме да стигаме до края твърде бързо. Чърчил е бил слаб ученик по всички предмети, освен история и английски. Във военното училище го приемат едва при третото му кандидатстване. Чърчил е член на британския парламент повече от 60 години. Избран е за народен представител за първи път през 1900 година. Бил е няколко пъти министър и два пъти министър председател на Великобритания. Чърчил е автор на метафората за желязната завеса, която разделя Европа след края на Втората световна война. Той произнася тази фраза в своята реч през март 1949 година. Желязната завеса беше разрушена 50 години по-късно.